В сърцето на всеки град има живот. И ние трябва да започнем да го забелязваме, за да го запазим. Аз съм израснал сред пчелите. Дядо ми беше пчелар. На село всяко лято вадихме мед. Гледахме някои филма, които показват как пчелите изчезват, колко би бил страшен света, ако ги няма тези насекоми. И за това направихме фондацията I Have a Bee, за да може да помагаме на хората да отглеждат пчели. Помагам на хората да спасат пчелите и света. За мен гледането на пчели е удоволствие. Помагам на пчелите, помагам на хората да се грижат за тях. За този буркан мед 1500 пчели са прелетели 200 000 км и са каснали на над 5 милиона цвята. Затова трябва да уважаваме всяка капка мед, която пчелите са събрали за нас. От I Have a Bee поставихме първите градски кошери тук, на покрива на НДК. Слава Богу, бензина вече е безуловен, така че няма сериозни замърсители за меда в градовете. И много хора се чудят как така сме поставили кошери на покрива на НДК, което е в центъра на столицата. А не се замислят, че съвсем наблизо е Южния парк, Борисовата градина. Вижте колко много растения има, колко много паша за пчелите. Ако няма пчели, няма да има растения, няма да има плодове, зеленчуци. И мене трябва да ме е страх от пчелите, тъй като съм алергичен. А като цяло е опасно да седа в близост до пчели. Обаче не го възприемам по този начин. Пчелите дават живота си, когато те ожилят, те умират. Истината е, че света на пчелите е безкрайно интересен. Те са много работливи, целеустремени. В тях виждам качества, които всеки един от нас трябва да притежава.